Добре, не, нормален, къде е поръчка? Е, там е, там е, там, там. Да, ти какво се направи? Изчезвам. Това се направи Мики Маус. Тихо изчезваш, остей това, вземе си Алекса, вземе си Флекс. Така, момент. Ти изчезваш, ама дай това от паласката, утре се видим. Паласката утре ще ти дам. Да. Не паласката, бе. Кеш от паласката. Нямам всички. Ето кошо с дълго са някакъв. Какво е знаеш, че те някакъв? Аз кой тук всички пари, аз не мога да събира без пари. Дай евра, бе. Не, бе, дай евра, бе, не нормален. Абе, я тук е ла, бе. Тук всички приемни не скаш, дам. Аз така, мръсна малка жена. Професия е син, гей, курва и травестит. Трансджендър и два онова. Какво? Защото съм глупа, бе. Защото да ги държи той да не ги изгубя, не съм добре, таксита максита да изгуби хора 200-300 лет. Да, той се насмъркал педалчето сега и иска да ходи да изкарат всичко, което има в него, платил храната и да мек си прави сметка, че нищо няма да трябва сега. Обаче наишко, ай, сипа картофи. Изсипа, ай, към уши, па мръсна. Гледай, картофи от земята ще ям. Аз съм като Йовко. На майка ти путка да педераз! Аз ще оправя тебе педераз. Ти за къв се помисли, бе, шматка модел? Ти на мен да ми даш джобни, да държиш парите, не съм ти простутка, ката съм ги дал. За какъв се помисли ти, бе, олиговрен просто. Да. И ще ми викаш, тук е там, аз се грижа за него. За кое се грижиш, бе, маняк? За кое се погрижи точно? За кое се погрижи? Я, че София Запад не си ма наредил ли? Ми нареди ма, бе, тук съм хотел. Ей, сега ще го кажа, кой е, момент. Ай, да дойдат гангстери, маняк. И ще завършат нова телевизия, ковчег, погребения, станаха някои неща, така. Да, на майки по. Ще ма дразни това лайно. Не стига, че се занимавам, аз си взех хотел съвет с момичето, цяла вечер се занимавам с тези празните работи и накрая ще ми правиш тези номера, педераще. Аз ще оплатя. Това е много вкусно. Аз от нерви забравих зле кола. Събличай се гола, ти вече събляга на зле. Аз какво поръчах? Поръчах пита, хамбургер, аз съсипах всичко по събито, нищо не виждам тази това. Защото буквално. Не, само не би сега ден повече. Той може още и картофи. За какво стои само картофи, сега съм поръчал един фритюрник картофи. Да, само ков картоф. Ти не си ли гладна? Не. Не си ли жадна? Жадна си. Жадна, нерви нищо не взех. Фончо, е, докаре, отиваме. Вече никой няма да занимавам. Когато беше парта Марта, ще седим като педали в жакузито и глупости, занимавам с музики, ще ми подскача 24 годишния меренджи там. Се занимавам вече само с кучката си и с гангстери срещи, има доста това от това интернешнъл генгста. Такова препари маняк с приятел на такова. Ще му идва путката майна, тук се отпуснах, не знам какво правим. Да, няма, нали, излях от затвора, чувствай се маняк, курвите, това е. Те са едни карабатаци, ще ги бавим мръсните простутки, не мога ги гледам. Те са курвите на сатаната, ще ми бам майката.
Отивай да те изсипя тя София Запад, за мен най-на дискотека, айдай, ай. Отивай София Запад. Много ти може да снимам. Айде брат, снимай се веднага, ама давай по-бързо. Ще я пъвам сега да изсипя. Брат, камо ти снимам, ако снимам ти гледам тиктока, брат. Така е, да. Да, бе, да, така е. Да. Дай картата, ако стоя долу, аз съм махам да ходя да лягам вече. Трябва да се занимавам с това, на това момче глупости, танцува чалгар, направо разбина го момичето, когато очал ги от глупости. Пиянката е, гледай го, се е направил на Мики Маус главата, не знае къде се намира, виж го. Виж го, виж го, виж го, виж го, не знае къде е направил, бе. Виж го, аз съм майка му направил, ще дойдеш го запукам с лопатата през врата. Гледай го, гледай го, гледай го. Той направил, не знае къде е. Ще чупиш телефон друг път. Не знае къде е направо. Кво да успя? Това дойде и сипах картофите, пица поръчах, дойде странжаката, гърджока. Дето е правил, ги мазал в елите, да дадеш кафе в знакс. Педерашото мръсно. Наркоман, кумарджия и може би и гей. Не бе, не е лошо момче, но на джендърче. Не е лошо момче, но малко от другите. Не иска да го идва да го взима, никой не ще го прибере това бездомно псе, нали? Знаеш какво, дай обади се на 112 на кучешки април, ще го докарат, ще го вземат отзади с фургона. Той е за там. Чакай, аз дойдам да взема кучето вода, брат, дай една вода, една кола и да се прибирам от тая от салната гола. Да. Ти не ги дадох халата? Ти даде халат, ма аз го взимах. Да, да. You have been disconnected. Ти за мен си един дърт гекстър, който ми пази гърба на рецепцията. Той седи с ютията. О, Боже Господи. Ходеше на работа тоя буклук. Вместо педераса му плаща, тоя буклук плащаше на педераса. Ти може си признаеш. Това значи, ако ти кажа, това колко трябва да си малоумен, да се блъснеш в парламента. И да се щупят зъбите на путката ти, да заебеш цялата кола и да не знаеш къде се намираш. Това трябва да си ненормален. Да. Е, той. Той. Ето и... Той е. Да. Ай, почувствай се, брат. За мен ти си Киро Бегемутрата. А, така е, виж. Ай, да. Ай, да. Ай, то се звика патрулката. Къде е? Шанел, ай? Какво е това, Максим? Полицай! Дърпе, айде. Ако дойде мафията, брат, само ми звъни един телефон. Долу в аромата за мечо и джимбронята. Направо ти казвам, ще изляза тук извън пътя на камера, ще виж YouTube коста. Ще ги смеля, аз съм с лагерта, ще ги избия за жена си. Майка ти ще бъдам мръс на джудже на срано. Хори, оправил стори, че ма търси. Кой търсиш, бе, куче на срано? Целият свят те видя каква жена си. Целият свят те видя каква жена си. Не знам изобщо как мога ходиш по улиците вече. Не знам как може такова нещо. Страхливо насрано джудже. Wanna be gangster. Не си, брат. Не си. Нямаш го в теб. Шматка си и шматка ще се умреш. Това е. И сега взел си някакво Ферари, снима се циганчето с цял ден. Криви джуката вече. Е, бах ти насраната жена. Кой може се снима цял ден с колата си и с храната? Само човек, дето не е притежавал нищо и е бил един бедняк, винаги шматка модел, който е чакал, примерно, някой да му фърли кокълче. Така, къде бях аз точно? Да, един момент. Няма да то оставя, ще изгоня от държавата, ще пречукат, всичко оригинално ще се случи на тим. Много добре, ма гледаш кой е в хотел, съм всичко знаеш, ела тук да. Ела. Този назвам за отстрани, стига бе, стига бе, стига бе. Абе, София Запад, стабилни са. Какви са стабилни, бе, едни марлячи, гидка на футболен клуб, кушари. Били стабилни. Кой въз знае вас, бе, къде сте били, какви сте ви, бе. Били с Бойко, били с Маджо, били с на майк си путката. Ай, стима, занимай повече, чава.